клас, уточнявам се за вас. Пувкаво бе, от хапчета предозирано, от лекари третирано, много притеснително. В себе си не бе сигурно, от класа си бе отписано. Що ли ми така било описано? Просто беше писано, изписано. От първи до седми клас, голяма лошотия, ала пълна фурия. Не слушаше нит майка, нит баща, бяха му чужди думи. Това не взимаше от никой. Подадена ръка в гняв и злоба бе изпълнено. Това дете се лягаше докато реве, но порасна и то пак с лошотия. Защо ли беше пълна фурия? Защото беше на друго ниво. Трябваше това дете от малко да порасне заради лични и семейни проблеми, които ще спестя на аудиторията. Дано да сте сванали иронията. Не беше трудно да порасне, но пламъка в мен огасна. Бях бясна. Трябваше години да се възобнови. Уви, от истината боли. Сега гоня своите мечти, а ти ме гледаш отстрани, докато баса ми гърми. Беше ли трудно това да го разкажа, или просто на хората исках да се докажа, докато на масата лютеницата си мажа. Балканско дете съм, какво още да кажа?